И здравейте, Оплей играчите, върши в днешното ново видео, което ще ви обясня как се бачка с новия хът на Zero Roleplay. Така. Значи, първо започваме с хъда. Вие започвате първоначално ето така. Не беше ето така, но да. Нещо такова. Вие отивате на... Значи, първо отваряте F10, това отивате на второто, отивате надолу и ето, вълна, Serious. Така, след това отивате на количката. Отивате надолу и си избирате какъв километраж. Аз ще избира този с ръчни скорости. И ако искате, може да карате ръчни скорости, ако има. И ако има, може да карате и автоматични. Има тук за музика, която ще се чуват само вие. Така, нека да започнем първо сега с ето тези неща. Така, сега нека да махнем ето тези неща. Това и това, това и това. И сега, както може да видите, е много по-чисто, много по-така. Ето. Ако вземем пистолетче, хапваме, както може да видите, се качва на 135%. И така. Нещо, което мога да правя. Не, защото нямам храна. Нямам водичка. И така. Това е. И довиждане.